Брат, парът започва с люта разправия между моторист и шофьор на лека кола на столичния булевард Възкресение. Лекият автомобил се престроява неправилно и едва когато мотористът сигнализира с клаксона, шофьорът на колата пуска мигач. Проблема обаче не е в мигача, а в това, че шофьорът иска да направи обратен завой през непресечена линия, през трамвайни релси и в нарушение на знак Г9, а именно преминаване от дясно на знак. Но има и още едно препятствие пред тариката. Гражданската съвест на моториста. Нема да стане, нема да стане, нема да минеш от тук. И сега, от тук не се мина! От тук не се мина! Ето това е менталитет. Вместо да се извиниш за нарушението, заплашваш с бой. Истински боец на пътя. Залагам 20 лева за тарика. Нокаут в първия рунд. От тук не се мина! От тук не се мина! Браво, възпитан човек, с богат речник и потентно въображение. Много ми е симпатичен. Искам да се запознаеш с него. А сега типично по-български да си дойдем на думата. Кой си ти, че да ми казваш? Ти е прави в катаджия ли си? Не, не съм катаджия. Защо? Какво те боли? Но това ще отиде в кат. Добре, заминавай в кат, бе, нещастник. Рачков забележи, че през цялото време мотористът не казва нито една обидна дума, а шофьорът бълва за кани и ругатни. Ти мина! Ей, това е! Тариката няма страх и респект към нищо. Заминавай в кадра, нещастник. Ей, как идиоти стил с чип? Казва ти, че нямаш право тук да му направиш това, та маневра. Ама добре бе, глупи ме, бе. Окей, хубаво ще глупа, пич. Ще се гледаш, господаря, на ефира, обещавам ти. Ще се видиш, господаря, на ефира, поре си голем тарикат. Регистрационният номер на бабаита е СВ2480 ВА. А това е одухотвореното му лице.